Доброволци от Български червен кръст вече раздават хранителните продукти на нуждаещите се варненци в 17 временни пункта в града. Наш екип установи, че в един от районите с преобладаващо циганско население над 1200 души ще получат подкрепа. Опитахме се да разберем защо млади хора от Владислав Варненчик не работят. Оказва се, че повечето цигани страдат от едни и същи проблеми. Получават и не по-малко от 600 лева месечни помощи. Аз не работя, защото имам две деца с тел. Болна съм, няма аз съм оперирана, как да отивам да работя? Защото две деца с телки имам. Болна съм, няма откъде да взимам и да едем. От общината чакам и пари да дават на нас, още не получавахме ги. Но много пари получавам. 600 лева дават за две деца. Във Варненска област ще бъдат раздадени 776 тона продукти на над 15 500 нуждаещи се лица. За съжаление, има и много искания на тези, които не са одобрени в комисиите към общината, социално подпомагане, които идват и пряко търсят помощ от Червения кръст. В един от районите на Варна, където живеят предимно възрастни хора, според дирекция социално подпомагане, само 200 души имат право да получат подкрепа. Хората се оплакаха, че живеят при постоянни икономии и се надяват на помощите. Сега гледам списъка е пълен. Тук има много работи, ама не знам дали ще ме огрее. На студено. Стоим и да ни плащаме тока. Аз настоявам да се увеличат пенсиите и то са най-малкото поне с 50-60 лева. Нали? Вместо да чакаме на опашки. Продуктите от първия транш ще се раздават до края на октомври.